Сакар, значи сакар е глагол, който означава да извадя нещо. Или вадя си нещо от чанта или от джоба. Тоест, дамата е тука и аз я изваждам от това място и ще я извадя. Нали? Тази контрапозиция създава това въртеливо движение, което ако го направя синхронно, не изисква никакво усилие. Нито от мене, нито от дамата. И фигурата става много леко. Не е нужно да направлявам дамата тук горе и да готово. И сега, искам да, по принцип, във всяка крачка мога да направя сакада. Във всяка нейна крачка, така както тя във всяка моя може да направи. Дамата обаче сама не прави сакада. Сакадата я водя аз. Така. И искам да видя една крачка, втора крачка тук и трета крачка тук. Кръстос. Я. Пътно до нейната обувка. Видите ли? Десна. И вместо. Още веднъж. Кръстос. Я. Десна. И вместо. Кавалера прави три крачки. Я. Десен. Я. На всяка крачка имам пивот и де-факто аз следвам дамата.